Туристическият лайнер Адриана 3 откри круизния морски сезон в Несебър тази година. Корабът плава под флага на Тихоокеанската островна държава Вануату. Адриана 3 е един от най-ниските класове лайнери и круиза на него струва от $200 до $600 на ден, но до края на сезона в Несебър се очаква да акостират и луксозни кораби. Лайнерът спря на пристанището в Несебър с 226 туристи на борда. Предимно французи, също белгийци, немци, австрийци, испанци и американци, които разгледаха стария Несебър. Повечето от тях са впечатлени най-вече от старите църкви, архитектурата и гостоприемството в морския град. Обичам Несебър, била съм 3 пъти и всеки път искам да се върна тук обратно, за да видя църквите, всичко. Хората в Несебър са много добри и гостоприемни. Харесаха ми фреските в църквите, разбира се. Впечатлена съм много от архитектурата в стария град и от храмовете. Църквите при източното православие са много по-различни от нашите, католическите. Утре ще акостираме в Одеса, после Севастопол, след това в Ялта, Констанца и ще завършим круиза в Истанбул, където ще се качат други пасажери. И отплаваме за гръцките острови. Круизът ще приключи в Ница, защото има много френски пътници на борда. Несебър е единствената спирка на кораба в България. Той идва от порт Мудания на Мраморно море и от Несебър ще продължи за Одеса. За обслужване на туристическите лайнери Митница Бургас поддържа сезонен митнически пункт в пристанище Несебър. Там по график се изпращат командировани митнически екипи от Митница Бургас за своевременен, бърз и ефективен митнически контрол при пристигането и отплаването на всеки круизен кораб. За целта митническия пункт на морска гара Несебър е оборудван и функционира според европейските митнически изисквания. 45 туристически лайнера се очаква да акостират в порт Несебър от април до ноември тази година, според предварителния график на митницата за новия туристически сезон.